някой гледал един TikTok. Как са прежи... Сега не дай да казваш TikTok. Че съм? Нямам TikTok, по принцип. Той е TikTok-а. Да, май не стана. Не стана, Ванчо. Не стана? Не. Шугая Тома измамил. От TikTok. Няма къде веща. Бе! Това земята ли, дедо? Да. Няма нищо. Голяма работа. Тия са малки, аз ще ги прекарам без проблем. Бе! Това, що казваш така, бе? Не знам, бе. Не е обидено, Ванчо, това не може да фани тия болест, брат, казвам ти. Не може, брат. Наистина. Да, аз за това го правя. Не го правиш това. Етия петия само. Айде, добре. Може да трябва да набирам 911. 112. Отвътре звъни ми. Искаш ли са смета? Не. Честен, брат. Чай, аз как се хайпнах? We die like a man. Ябълки. Това са като бомбончета. Лукче, Не съм го пробвал сега. Отвърта. Бай, Ще можеш да бъдеш. 100%. Любителя? Той няма нищо... Дай някаква вода, бе. Начи мляко. Няма мляко, бе. Изкир малко, ма. Не, бе. We die like a man. Не мога воля да ви обясня. Наистина говори обаче малко. Да, бе, сега. По принцип не го сделка много хубаво. Защото толкова много почна да пари и трябваше да направим форсирано преглъщане. Много почна да пари. Да, почна на цигара. Това ли беше? Да. Я, как се усеща цигарата? Не се усеща. Много добре. Няма ли да пинеш малко мляко с кирима тук? Не, брат, ние умираме като мъже.